it. It's up to you. Dive in your life. Go your own way. Forget the old days. Do not run away. Dive in your life. 11.11 е модно дефиле, което се проведе в хотел Кемпински Зографски на 11.11.2009 на бутик Рошевата гарга. Идеята на заглавието е инспирирана от емблематичността на датата. Ревюто представлява класическо представяне на новата колекция на Рошевата гарга, в което взеха участие Албена Александрова, Ед Харди, Никова за сезон есен-зима 2009-2010. Идеята на модния спектакъл е да бъдат показани по нестандартен начин, чрез дрехата, прическата и грима, противоположностите на човека. Модата, музиката и сцената синтезират цялостната визия и извеждат закодираното в 4-те единици на преден план. Единицата е лидерско число и се асоциира с азът или персоналитета на дадена личност. Чрез дрехата, от друга страна, човек тълкува себе си. And do not fake it. It's up to you.